Рафаел Надал спечели рекордната четвърта титла от Мастърса в Мадрид, след като на финала стигна до успех с 2-6, 6-4, 3-0 и отказването на японеца Кей Нишикори поради травма в кръста. До момента Надал и Федерер бяха тенисистите с най-много титли на Мастърса в Мадрид, но испанецът добави четвъртата и излезе първи в тази класация. За шампионският си трофей Рафаел Надал получи 1000 точки за ранглистата, благодарение на които си гарантира оставане под номер 1. След края на турнира в Мадрид, Рафаел Надал е тенисистът с най-много победи през сезона 30, следван от Федерер с 28 и Нишикори и Чилич по 27. При жените Мария Шарапова спечели Мастърса в Мадрид, след като на финала се наложи над Симона Халеп с 1-6, 6-2, 6-3. По този начин рускията триумфира с една от малкото големи титли, които до момента липсваха във витрината й. Шарапова си осигури близо 700 000 евро от наградния фонд и 1000 точки, с които се изкачи до 8-то място в световната ранглиста. Мария Шарапова призна, че любовта на Григор Димитров и дава сили в опита да се върне на върха на женския тенис. Мисля, че винаги печелиш, когато я имаш и допълва професионалната ти кариера. Прекрасно е да си щастлив и да имаш при кого да се пребереш вкъщи. Чудесно чувство е. Пожелавам го на всеки, заяви Шарапова относно връзката си с Григор.